Здравейте! Аз съм Ани, а това до мен е новото Volvo EX30, което съвсем наскоро бе представено и в България. Да го разгледаме заедно. Това е специално издание назад волана, в което отваряме вратата на новото Volvo EX30. То ще бъде достъпно за каране от месец март 2024 година, когато ще го разгледаме задълбочено в един от нашите епизоди. Разглеждаме най-бързото Volvo в историята. Премиерата на колата за България беше на 15 декември и нямаме търпение да ви разкажем първите ни впечатления от нея. Очакванията към този автомобил са наистина високи. EX30 дава голяма заявка да промени пазара със своята цена. За малко над 100 000 лева получаваме 422 конски сили и ускорение от 0 до 100 за 3,6 секунди. Да погледнем към екстериора. Намираме се в шоурума на Volvo и поглеждаме към предницата на автомобила. Разбира се, типично за всички електроавтомобили, тук решетка нямаме, но самата предница е сегментирана, което е доста модерен и изчистен подход. Откриваме отличителния за марката светлинен подпис, чукът на Тор от нордическата митология. В средата на логото се намира и предната камера. Поглеждайки автомобила отстрани, виждаме красиви изпити линии. Дължината на цялата кола е 4 метра и 23 см, което наистина я превръща в отлично градско решение. От марката обещава до 475 км пробег, зареждане за около 30 минути до 100%, консумация от 17 на 100 и ускорение до 100 км в час за впечатляващите 3,6 секунди. Бързичко, нали? Насочвайки се към задницата, откриваме типичния за Volvo вечен дизайн, както и малък симпатичен детайл, обозначаващ логото на марката. Задното стъкло не е много голямо, но на пръв поглед бих казала, че е достатъчно. Заставайки на шофьорското място, чувството е изключително комфортно. Интериорът е изключително изчистен и минималистичен, като цялото управление на колата е съсредоточено в инфотеймент дисплея. Там е скоростомера, оттам регулираш подгрева на седалките и волана, вентилацията, оттам се отваря дори и жабката, която е удобно разположена не в коленете на пасажерската седалка, а в средата. Тук отново имаме Android Automotive и вграден Google, за който във Volvo XC60 вече се убедихме, че работи добре. Повече за инфотеймента ще разкажем в пълното ревю през март. Всичко в кабината е от възобновяеми и рециклирани материали. Разполагаме с 4 варианта интериор, като нашият в момента е бриз. Например, тапицерията на седалката тук е от гладък материал, изработен частично от борово масло и трябва да признаем, че е изключително приятен на допир. Преди да се докосна до автомобила, изгледах доста чужди кар ревюта, в които се споделя, че за да се спести от крайната цена, Volvo този път са заложили на по-евтини решения и твърда пластмаса. Решенията изглеждат стилни и в никакъв случай евтини. Като по предното табло, например, където откриваме иновативен декор от рециклирана пластмаса. Воланът също е веган. За неговата изработка е използвана сатенена куприна, а бутоните са капацитивни в модерният пиано лак, подобни на новият VW Touareg, за който ще ви разкажем скоро в отделен епизод. Всички страни на купето са облицовани в мек текстил и нежно амбиентно осветление, а рециклираната пластмаса е по-скоро модерно и екологично интериорно решение. Стремежът на марката е да произвежда автомобили с възможно най-нисък карбонов отпечатък и EX30 със сигурност ги доближава до крайната цел. Предвид позиционирането на колата като градско SUV, очакванията за пространството на задните седалки са много ниски. И в действителност е така. За пасажер от 180 см пространство за коленете няма. Да поговорим и за практичността. Корите на вратите са много дълбоки и облицовани в мек текстил. Между двете предни седалки намираме индукционно зарядно, след това откриваме малко пространство за съхранение с два USB-C порта. Интересното тук е, че контролът на всички прозорци е съсредоточен в централната конзола. Намираме и чекмедже с две поставки за чаши. Механизмът на отваряне и затваряне е изключително плавен. Багажникът идва с инструкции какво можем да поберем от IKEA в него. В случая са описани детска количка, шкафче, куфър, а за любителите на Star Wars, R2D2, C-3PO и мини-штурмвак. Максималният товарен капацитет е от 318 литра, което предвид целите на колата, а именно да бъде градско SUV, е очаквано. Първите ни впечатления от колата са много добри и нямаме търпение да я изпробваме и в реални условия. Повече за пътното поведение, задвижване и асистентите очаквайте в пълният епизод през март, когато колата ще бъде на разположение за тестване. Това бе новото Volvo EX30. Хареса ви и на вас, нали така? Много скоро очаквайте пълното ревю на автомобила и в зад волана, а до тогава харесайте това видео, абонирайте се за канала ни и до скоро!